Мислиш ли си, то моето куче е добро, никога няма да посегне, няма да ухапе? Не, Харли не ухапа никого в тази ситуация, просто се изправи. Но пък това ми даде повод за размисли. Защото да си мисли човек, че щом кучето му прави нещо, държи се обичайно по определен начин, то знае как трябва да се държи и винаги ще прави това, е нереалистично. То не е робот. Да, в повечето случаи е много вероятно да е така, но не бива да забравяме, че това са живи същества. И един от основните фактори, които влияят на поведението, е болката. Има проучване, според което се оказва, че в до 80% от случаите, в които хората се обръщат да потърсят помощ от специалист, защото срещат проблеми с поведението на кучето си, проблемът всъщност е свързан с наличието на болка. И за съжаление, не само стопанинът, но понякога и ветеринарните лекари я пропускат. А вярвам, за никого не е изненада, че поведението, търпението, толерантността се променят, когато налице е болка. Независимо дали е остра или хронична. Предполагам, всеки го е изпитвал и по себе си. Аз поне съм и знам колко раздразнителна ставам понякога, когато нещо ме боли. Ето днес, по време на ежемесечната сесия акупунктура на Харли, тя ясно показа, че я заболя. Точно в тази точка. Това прави ли е лошо куче, непослушно куче, което не лежи мирно през цялото време? Определено не. И в този случай няма никакъв смисъл от караници и команди, защото реакцията на кучето не е заради непослушание и неподчинение. Това, което ще ти свърши работа, е натрупаното преди това доверие и усещане за сигурност в твое присъствие. Кучето ти да те вижда като своя подкрепа и да знае, че може да разчита на теб. Да се чувства разбрано и чуто, когато показва, че има дискомфорт или нужда от почивка. Затова може на видеото да се види как Харли става, за да се разтъпче. Защото ми е важно как се чувства. Не, че няма да направим процедурата дори с цената на моментен стрес, ако се наложи, защото тия процедури са за нейно добро и се отразяват положително в дългосрочен план. Освен това, аз имам стратегии как да компенсирам негативното преживяване. Но когато имаме съдействието на кучето и зачитаме неговата комуникация, нещата стават много по-лесно. Така че, ако забележиш промяна в поведението на кучето ти, особено внезапна, първото нещо, което да направиш, е да го заведеш на лекар и да изключите здравословен проблем. Ще се радвам да ми споделиш как се справя твоето куче.